изложбата и загуби на пътя на хляба и представи целият процес до появата на хляба на Доброжанската трапеза. От сеитбата до дома. Сеитбата с всички действия, нека припомним, че сеитбата започва ритуално с отправяне към небето на молитва от сеяча, който повдига погачата, след това отчупва парченце хляб от нея, хапва, а другото парченце заравя в земята за барикет. Следващото действие, това е жътвата, съответно също представена с съответните ритуали. Първото зажънване, първия сноп, който се вързва с червен конец и с сребърна паричка и се поставя изправен на нивата. Края на жътвата, пък, който завършва с така нареченото сплитане на бради от последните житни стръкове, като едната брада се оставя непременно на полето, а другата се носи в дома. Вършитбата след това отново е представена с съответните инструменти, като при вършитбата е важно да се отбележи, че овършаното през първия и през последния ден зърно никога не трябва да се дава назаем, за да има берекет през цялата година. И естествено завършва изложбата с приготовлението на самия хляб. Показани са нощови, сета, нощови, лопати за фурни. Тук важното е при това действие с първото брашно да се направи една малка питка и да се пусне на течаща вода, както и да се направят 2-3 питки хлябове, които да се раздадат на съседите за късмет и за здраве. Като интересно е за хлябовете, че има най-разнообразни като окраса хлябове. Имаме различни хлябове за различни празници. Коледни, великденски, гергьовски и така е, така нататък. Голям интерес има към щанда с книжна литература, вестници, бюлетини. Направихме щанд с някои наши издания, стари издания, които са предимно посветени на събития, които сега те първа ще отбелязваме през месец септември. Добричката и Тутраканската епопея, възвръщането на Южна Добруджа, книги, вестници, съответно и показваме и някои магнитчета с изобразяване на наши обекти. Надяваме се да има интерес до края на изложението.